Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Продължаваме с следващия мод от поредицата на супергероите. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. За жалост, днес няма да мога да бъда наживо, по принцип събота и неделя не съм, но заради вас бих го направил. Но тъй като вече имам оговорка за вечерта, днес ще пропусна, а утре вечер може би ще бъда наживо. И разбира се, ако искате да ползвате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC. А сега, да започваме! Както сте видяли от заглавието и от курицата, днес ще бъдем човекът магнит, а именно Магнето. По принцип, не знам дали има филм или каквото и да било свързано с този герой, защото за първи път го виждам. Но тъй като ми се видя доста интересен, защото представлява магнит реално, и реших да го разгледам. Така, както виждате, можем да летим като се движи буквално като камък, дори на металото му не мърда. Еха, с бутонът Q мога да вдигам абсолютно всичко метално. Да речем ето този стълб. Оп, оп, оп. Само че нещо не мога да го откъртя хубаво. Не, не ми стига силата да го откъртя, за жалост. Добре, но ето тази кола, да речем, мога да си я вдигна. Добре, да пробваме с тази кола. Опа, хубаво я хванах. Мога да го доближавам до себе си или да го отдалечавам. Предполагам, мога и да го шибам в земята. Оу. Оу. Много тежко мога да шибам в земята. И с R бутона мога да го смашвам. Ето така да го стискам и реално като сукоизтисквачка буквално спугах му всичките гуми и разбира се след това мога просто да го пусна. Така, демонстрирам отново. С Q хващам, доближавам до себе си, с R бутона го смашвам, правя я на нищо и след това просто я пускам. И без диска хванах нещо друго. Опа. Другото, което е с левият бутон, мога да изстрелвам съответното превозно средство. Много ме е яд, че не мога да изкъртя стълба. А, чакайте, този го изкъртих. Моля да го хвана. Оп. Да, хванах го. О-о-о-о. Мога да го използвам като меч. Я чакайте. Все някоя кола ще мине. Е, тая тука. Боц. Мале, мале, мале. Бум. Пфф, няма що. Така, време е да разгледаме и атаките на този Магнето. Като имаме една обикновена атака, която удряме с ръка. Доста интересна и нямам идея с какво удря. Това изглежда нещо като електричество, обаче е много болезнено. И както за превозни средства, така може да го използвате и за хора. Ето сега да ви демонстрирам, направо го смлях. Може да го използвате и за ето такива. За светофари и като цяло всичко, което може да ни се маркира. След което имаме специални атаки, които можем да видим като задържим бутона E. Така, имаме атака за магнетизиране, която за да активираме, първо трябва да изберем мод, като най-добре е да използвате O за всичко. Маркирате определено нещо, цъкате бутона с мишката и това нещо започва да магнетизира. Само погледнете! Майко мила! Тази линейка, освен че прекарва хора, в момента прекарва и доста коли над себе си. Което е доста готино, майко мила! Нямам думи какво направих току-що. Това е откачено. И след като пуснете бутона, абсолютно всичко се врязва в този автомобил, който сте използвали за магнит. Следващата магнетична атака се нарича Стап и тя важи за знаци, която обаче не е толкова интересна, защото няма кой знае колко много пътни знаци. Нека пуснем сега и врязаха колата, окей. Но това е един доста мъчителен начин според мен за убиване на хора. Гледайте само. Моля! Моля! Това е брутално. Няма да коментирам. Стана ми жал за човека какво го направих.
Направо го смлях. Нека го пробваме върху ето този тук. Дали колелото ще отиде над него? Не. Ама ето този знак, да. Добре. 3, 2, 1, пускаме. А. Пфф, добре. Първоначално се изправи, обаче след това глътна вода. Следващото нещо е за превозни средства, което вече го тествахме и имаме за оръжия. Я да видим, ще намерим ли някъде оръжие от някой? Ами, не, няма хора с оръжия наоколо. Следващото нещо всъщност не е атака, а е shield mod, който рикошира патроните. Така. Сега е време да накараме полицията да ни подгони. Преди това обаче нека сменим мода. Да причиним малко болка ето тук. Така че да ни подгони полицията. Оооо! С моите камъни по моята глава. Добре, гони ни полицията. Включваме на shield mod. Първото нещо е просто за рикошет. Всъщност, заедно с това мога да си използвам и обикновените атаки. И тук още толкова млях един полицай. Буквално не ми правят абсолютно нищо в момента. След това имаме аутоатака, да се връщат патроните в тях, което значи, че те се самоубиват. Да, този умря тук що пред мен. Хайде стрелни ме, давай смелчага. Кой ще е смел да ме стрелне? Добре. Ми, с една дума направо съм безсмъртен. Така. По-нататъка имаме да ги задържаме. Моля. Това значи ли, че мога да ги стрелям всичките по... А, не! Аз ги стрелям... Я! Реално мога момента, в който стрелят по мен, да върна обратно патрона. Гледайте са. Той стреля по мен. И аз просто цъкам ляв бутон върху него и той умира. Изи пизи. И ме подгониха 4 звезди. Нямам думи. Следващата атака. EMP. Като EMP-то по принцип трябва да гърми бушони, да поврежда електричество и така нататък. Бум! Майко мила! Ако съм близо до автомобили, това е много болезнено. На този тук камион направо му смлях предницата. Добре, време за втори удар. Ау, виждате ли небето какво става? Гледайте. А, стори ми се, че беше по-яко преди. А, да, една там се променя. Набавен кадър ще ви го включа, за да го видите. Охо, да, готино е. После имаме стап мод. Като този стап мод реално е за предмети, но поради някаква причина не иска да работи. Нямам идея защо. Няма значение, де. После имаме смаш на ветрогенератори. Моля! Оле, майко! Май ще съм новият производител на ток. С тези ветрогенератори. А всъщност, ако отида на това място, дето имаше, там около магистралата. Сетих се! Отивам на Чилиат да забуда едно такова. Давай, магнето, засили се! Опала! Така, време е да си вземем едно такова. И да го забудем точно ето тук. Върху човека! Майко мила! Идеално! Охо! И ви ли си мислите същото? Така. Това самолет, че трябва да дойде при мен. Ела. Няма да бягаш. Настигам те. Стой. Стой, ти казах. Не мога. Не ми позволява да го хвана. Това значи, че трябва да изчезне от картата. Моля. Самолетите не се влияят. А, влияят се! Повредих му двигателя. Айде!
За втори пореден път разбивам самолет с мод за супергерой. Аз ви казах, аз съм антигерой. Ако можех да си го... О! Хванах си го! Хванах си го! Чакайте са. Нека го пустим на земята. Ела с мен, самолетче. Що не идваш с мен? Или идваш ама бавно? Моля? Окей. Този път няма да бъда унищожител, този път ще бъда спасител. Това стана случайно. Исках да се потопи по принцип. Така. Опа. Сега да го отдалечим. И разбира се да гледаме да не гръмне. Как мога да го завъртя? Упс. Това не беше нарочно. Мога да хвана и човек за гушата? Майко мила! На тази все едно и прави така. Това е толкова перверзно! Гледайте! Около устата и прави кръгчета. Майко, нямам думи. С Богом! Ей, къде изстрелях таз, бе? Къде отиде, бе? Моля? Нямам значение. Жива и здрава да е. Ако е жива изобщо. Ако клипът ви е харесал и искате още подобни, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!